Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес правя първото си видео по тениска от супер много време. Вау! Сега сме 26 ноември. Надявам се да мога да го кача още днес. Всеки път, в който го казвам, не успявам. Но, нека видим. Има нещо много важно, което искам да ви спомена. Нещо, което буквално реших преди малко. Събудих се, направих го и... ето ме тук сега ви го говоря за него, в смисъл изобщо дори не очаквах, че ще правя видео, но хей, светът е пълен с изненади. Както сте забелязали, 2020 година е пълен хаос в моя канал и на други места, но в моя канал най-вече. Видеа не съм качвал почти изобщо, имам там някакви видеа, няколко подкаста направихме и до там. И това е. И точно поради тази причина сега ми дойде нова идея, която може би ще е доста по-лесна за осъществяване от това да правя YouTube видеа, а именно да правя Patreon видеа. Точно така, приятели, направих си Patreon акаунт, в който смятам да качвам доста... Смятате колко импровизирам, защото не съм си мютнал компа. Имам някои приятели с Patreon, тези, за които в момента се срещам, са Christopher White и Jesse. И между другото може да ги чекнете, и двамата правят супер якия контент. Също така с Джеси работим по нещо, което скоро ще излезе, намик. Смятам в Patreon акаунта ми да качвам доста неща, имам нали някакви неща на ум. Смятам да качвам туториали за повече неща как се правят, като например този sit-down setup, който в момента съм направил нали, с осветление отзаде, Rimlight и прочее. И други неща, примерно нали, камера, аудио, всякакви такива неща, как го обработвам, как го правя. И нали, освен това, абсолютно всичко, за което вие се сетите, което ми рекомендате в Patreon, ще го правя и ще го качвам там. Някои от нещата мога да ги качвам и тук. И също така нещо друго, за което си мисля, тъй като тези от вас, които ме следят в Instagram, са също най-вероятно и тези, които ми спамят нон-стоп какви камери да си купуват. Еми пичове, в Patreon ще качвам ревюта на повечето бюджет камери, които ме питате нали, дали си купите, дали не ги купувате и така нататък. Така че, да, разбира се, това няма как да стане точно в момента, защото сега COVID ситуацията е малко над нещата и не можем да направим много от наша страна, но в мига, в който отново можем да си позволим да излизаме спокойно навън, ще взема колкото мога повече камери и ще направя по мини ревю на всяка една от тях. Не точно ревю, ами buying guide, дали да го вземете, дали да не го вземете и примерно нали тази камера е за теб, братле, тази не е за теб. Но също, тази всъщност може да стане зонзи за теб, защото на него трябва това, онзи чака за това, всъщност за него теб трябва да има и фонази камера, която го има, онзи си чака там. А той не знае какво прави, защото Wild Life Brat е всеки снима, е така. Казах толкова глупости, че просто смятам да продължа, сякаш нищо не се е случило. Моля ви, направете същото. Схванахте идеята, надявам се. Също така, wallpaper-и. Wallpaper-ите са нещо, което смятам да качвам примерно веднъж на месец или нещо такова. Качих лятото няколко wallpaper-а, наскоро също май бях качил. И доста от вас си ги изтеглиха. Един от тях, първият, който е с снимката на въча, която е ей тази там горе, която се показва, е с над 1000 тегления, което ме изненада, ако трябва да съм честен. В този ред на мисли смятам да качвам повече wallpaper-и за тегляне. Казвам един на месец, което не е много, но е нещо, защото примерно нали, има месеци, в които ходя на някъде, има месеци, в които си седа в нас, нали, от идеята в София, извън София. Понеже сега в София, брат, какво ти дам wallpaper на София, брат? В смисъл, аз няма много снимам от мръсния въздух. Сеща се. Повечето ще бъдат с дрон, защото от въздуха гледката е пъти по-яка, отколкото тук долу. Така че да, в пътите, които имам повече снимки, които мога да кача, ще ги качвам и също така, ако имам някакви готини неща, които мога да ви дам, като примерно нали, за wallpaper и така нататък, най-вече, просто казвам, защото в момента това ми идва на ума, нали, ще го качвам там и ще можете да си теглите и да ползвате и да сте яки. Да. Другото нещо е behind the scenes content. Ще качвам
от най-различни проекти, които правя, които разбира се не са с договори за конфиденциалност, защото напоследък само на такива попадам. Behind the scenes, нали, как ги правя, какво правя, и примерно сега ще ви сложа една снимка от един от последните проекти, които работех. Там за жалост не мога да ви кажа нищо, освен да ви покажа снимката, която ви показах. Но идват проекти, върху които ще мога да говоря с така блага дума, с спокойствие на душата и без да знам, че трябва да плащам тройно на заплащането ми в глоби. Също така в момента работя върху 3 музикални видеа и имаше няколко, върху които трябваше да работя, но COVID малко ни прецака. Тях ще направим най-вероятно до година. Смятам да кача някакъв short behind the scenes, сега да монтирам, може би от тези 3 музикални видеа и да ги кача там. Вече от към самите музикални видеа няма да мога да ги пусна, защото нали, това си е... Не са мои, в смисъл аз съм ги направил, но те не са мои, те са си на певците. И те ще ги правят там, каквото си ги правят. Аз мога само ви покажа трейлера за музикалното видео, да. Да. И behind the scenes, да. Също, ако влезете в канала на вашият любим Славио The Clasher, ще забележите, че на съботните му топ класации, вече ако не се лъжа, утре ще бъде трета седмица, ще излезе трети трейлър за новата му книга, а другата седмица ще излезе последният четвърти. И с две думи казано, правихме ги аз и моя екип, заедно с Слави, и имаме влогове. И двамата с Слави просто обаче сме смотани, брат, и не сме си подготвили влоговете. Моя е почти готов, ама имам някакви работи, ама да снимам, защото съм забравил да ги снимам. Явно и сега трябва да ги правя, брат, защото да. Найс. Този влог смятам просто да го пусна утре, защото искам днес да го довърша и утре да го кача в Patreon и вече примерно другата седмица или по-другата седмица да го пусна в моя канал. Има доста behind the scenes влогове, поне 4 или 5, които са нали от различни продукти, върху които съм работил, които съм продуцирал аз самия. И смятам, че доста от тях ще бъдат интересни. Смятам най-малкото да прави повече walk around tutorials on set, които да са там в Patreon. И това е за сега нещата, които мисля да правя там. Исках просто да ви известия. Причината, между другото, да си направя Patreon-а е защото искам да създавам съдържание, да правя YouTube съдържание, ми е смисъл, нали, да правя видео съдържание, в което участвам аз, говоря, уча другите, разказвам неща, показвам ежедневието си и така нататък, ми е нещо любимо. Правя го от 10 годишен, сега съм на 17 и това са почти 8 години от живота ми и така да го кажем, горе-долу половината ми живот, реално целият ми смислен аспект на живота. Разбирате какво имам предвид. Обичам това нещо. То ми идва отвътре. И искам да продължа да го правя. Причината 2020 да не качвам абсолютно нищо е предимно финансова, тъй като изцяло бях заринат от най-различни ангажименти, които не е нещо, което да направиш за ден или два, ако ме разбирате. Докато едно YouTube видео изисква 2 до 3 седмици от моя страна, за да го направя. И няма как да отделя 2-3 седмици всяка седмица, тъй като това беше нещо, което правих миналата година заедно с ангажиментите и това беше много сложно и бърнаутвах от всякъде, докато тази година успявах си свърша работата както си трябва, абсолютно всичко точно, и поради тази причина предпочетах да оставя YouTube малко на заден план, обаче по този начин оставях всички вас на заден план, докато аз всъщност много обичам да си общувам с вас, да си говоря с вас, да си вайбваме. И реално така стана, че изобщо YouTube го забравих, което искам да се промени, защото все пак преди всичко аз съм Данилиев, аз не съм просто продуцент, аз не съм просто оператор, аз не съм просто фотограф, аз съм YouTuber. На първо място аз съм YouTuber и това винаги ще остане в моето сърце. Турика стана на 60 с 10 внука, брат. No. То ще си остане в моето сърце. Всичко това просто искам да се продължава колкото може повече напред във времето. И единственият начин на този етап да го направя е чрез Patreon. Тъй като там мога да изкарвам всъщност някакви пари от това и всъщност да приоритизирам правенето на видеа. Тъй като по този начин можете да ме подкрепите и да покажете, че всъщност искате аз да правя съдържание, тъй като много от вас ми пишат постоянно, но всъщност колко от вас им пука, това е друг въпрос, ще видим. Изпаднах в подробности, което винаги правя, но факта, че пред мен има камера и записвам, просто ме блазни да говоря, защото не съм го правил цяла година.
Но сега продължаваме. Нещо много важно, което искам да ви спомена относно Patreon акаунта, е, че там планирам да качвам основно съдържание на английски. В смисъл, ще ми слушате прекрасния фалшив английски, но искам да го правя на английски, тъй като искам този контент да бъде достоверен за по-голяма аудитория. Искам повече хора да го гледат. И разбира се, една част от него ще е на български, една част на английски, но примерно контента, който може да бъде на английски, ще бъде на английски, а този, който е примерно behind the scenes на нещо или не знам, нали. Една част ще е българска, една част на английски. Просто заради по-широкото разпространение на акаунта. Това беше, приятели. Надявам се това инфовидео да ви е било достатъчно информативно. Добре? Добре, Дан? Най-отгоре в описанието ще остави линк за моя Patreon, където може да цъкнете, да го видите и така нататък. Също там ще намерите и линк за моят Instagram, който е Данилиев с две лъта, където отново качвам почти ежедневно, брат. И се кефи супер много, защото в момента минаваме към Фолгрида и става мега якото. Качвам в момента предимно мои снимки, а не снимки от фотосесии, защото те така спрях да правя фотосесии изобщо с фотография. Не се занимавам вече, само видео продъкшън. И мега якото, брат. Ще се радвам, ако ме фолонете. И най-малкото да гледате тъпите лайфове, които правя в три през нощта. Но това е, нали, между нас и наше си нещо. Аз бях Дан. Ви бях моите приятели, моите хора, като ми лехте. Абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката. И чао!